На 3 март Самоковското село чества националния празник 3 март, празникът на църквата и селото и Тодоров ден. Значи Тодоров ден, това е храмов празник на селото. От 1868 година черквата е носена от река Искър 2 пъти при наводнения. И след това е направен храма, който вече в последствие изографистите, като са го нарисували, и вече не е отвлечен от водата, нали, завлечен. И хората на селото са се чудили как да направят, да осветят този храм и курбан. Обаче било в такова време Велики пости, преди Великден, и са се чудили, значи, какво животно да бъде без кръв. И те са решили за курбан на черквата на този храмов празник, курбана да бъде от раци, да бъде направен ориз с раци, рачник, пост, значи велик, строг пост. Рано сутринта конете бяха нахранени, сресани и накичени, както повелява традицията. Още от 10 часа в съботния ден на площада на селото започна да звучи музика, която да привлича хората. Тройният празник започна с тържествен водосвет, отслужен от архиерейският наместник отец Петър Стоименов. Като част от традицията всеки кон беше поръсен със светена вода за здраве. Междувременно в читалището беше подредена богата кулинарна изложба с традиционни за този ден ястия – питки, баници и рачник, който е задължителен за трапезата на драгушинци на Тодоров ден, които бяха разпродадени на търг до последното блюдо. Дори да няма такова тържествено честване както тази година, всяко семейство от десетилетия се усъвършенства в приготвянето на специалитета ориз с речни раци. Тази година Тодоров ден съвпадна с националния ни празник и като част от програмата бе подготвен рецитал по случай 3 март. Аз съм българ, че обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя тача и милея. Празникът продължи с надбягване между конете и в надпревара по тегляне на трупи. Като истински ездачи бяха облечени и няколко мълчугани, които явно показваха обичта си към конете. Веселието и доброто настроение бяха подсигурени с литри вино и куп вкусотии. Невероятната атмосфера усетиха многобройните присъстващи, които станаха част от празника в село Драгушиново. Сред официалните гости бяха кметът на община Самоков Владимир Георгиев и председателят на Общински съвет Ирена Коцева.